Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегорбечи, добре дошли в вечерните новини по Горбет ТV. Хади баким, пускай кафенцето и дай набързо да видим какво става из света. Та вчера Швеция, Норвегия, Германия и Франция обявиха, че ще пратят свои военни в Гренландия. Те ще проведат учение там със своите датски колеги, с което според мен един вид искат да покажат на Америка. Вижте, ние сме задружни, ще защитим Гренландия. Био, окей. Даже френският президент Макрон обяви, че ще отворят посолство в Гренландия на 6 февруари. Вчера към тази идея се добавиха и канадците. Те също казаха, че ще отворят посолство на острова. А иначе знаеш, вчера в Америка имаше среща между датският, гренландският и американският външен министр. Среща, на която обаче не стана ясно какво са си говорили. Няма нищо официално. Само датският президент лаконично каза: ще имаме подобни срещи и през следващите седмици. А вчера американският президент Доналд Тръмп беше попитан от журналисти защо няма напредък в мирните преговори в Украйна. Той директно обяви Зеленски, че спува преговорите. А полският военен министр обяви, че ще предадат на Украйна още 9 самолета МиГ-29. И това ще е една от пратките. Очаква се общият брой на самолетите, който Полша ще предаде на Украйна, да са 20. А каква е ситуацията в Иран? Тази сутрин те затвориха своето въздушно пространство за около 2-3 часа, след което всичко се върна в норми. Но по принцип протестите, които доведоха до смъртта на 2600 души, най-малко, според западните медии, вече затихват. А американският президент Тръмп не пропусна да си го препише: ние заплашихме Иран, те сега отмениха и смъртните присъди. А иначе Иран направи нещо, което до сега се смяташе за невъзможно. Те блокираха на 80% от сигналите на Starlink. Това са интернет сателитите на Илон Мъск. А иначе вчера пак агенти на миграционните служби от Америка пак застреляха един. И пак в същият град Минеаполис, където преди 4-5 дена същите агенти бяха убили майка на 3 деца, която пък си беше американска гражданка. Та протестите там в града да затихнат и пак пламнаха. А вчера социалният и здравният министър на Германия съобщиха, че са подписали споразумение с Индия. Споразумение за внос на около 8000 здравни работници, повечето от които са болногледачи. А тази бройка от 8000 души трябва да пристигнат в Германия през следващите 3 години. Знаеш, в Германия има дефицит на здравни работници. Търсят се все още около 80 000. Около 20 000 от които лекари. Знаеш, в Германия, ако искаш да си вземеш термин при специалист, примерно кардиолог или нещо друго, термините най-често ти ги дават след 3-4 месеца. В някои случаи даже и в повечето след 6 месеца. А докато дойде денят за този термин, кой доживее, кой оздравее, кой ритне към банката, един Аллах знае. Както и да е, това беше набързо от мен. Живи, здрави и до нови срещи.